Замръзнало рамо. Що е то и защо толкова често засяга жените над 40? Това е състояние, при което рамото буквално заключва движението си. Появява се силна болка, ограничена подвижност и усещане, че всяко движение е усилие. Но истинската причина не е само механична или от настинка, както често чуваме. Какво точно се случва в тази възраст и защо толкова често се случва при жените? След 40 започват промени в естрогена и инсулина. Два хормона, които влияят не само на теглото и настроението, но и на възпалителните процеси в тялото. Когато естрогенът започне да спада, тялото става по-малко чувствително към инсулина и по-лесно развиваме инсулинова резистентност. А по-ниският естроген означава, че и тъканите около ставите стават по-сухи и по-малко еластични. Възстановяват се по-бавно и по-лесно се възпаляват. Точно тази комбинация, спад на естроген и нестабилна кръвна захар, създава идеални условия рамото да засече и да се появи замръзнало рамо. Когато имаме инсулинова резистентност или чести пикове на кръвна захар, например от прекомерна консумация на сладко, хляб, свръхпреработени храни, възпалението в ставите се повишава. Колагенът в тъканите ни започва да се втвърдява. Те стават по-малко еластични и се възстановяват по-бавно. Това само допринася за още повече напрежение и възпаление в рамената става. С други думи, захарта и лошите въглехидрати буквално втвърдяват тялото отвътре. И тук идва фастингът, като естествен лечебен процес. Когато не ядем постоянно, нивата на инсулин спадат, възпалението намалява, а тялото преминава в режим на възстановяване. Когато към това добавим и намаляване на захарта, даваме на тялото шанс да излезе от хроничния възпалителен цикъл. Поне при мен точно това беше решението да излекувам възпалителните процеси в моето тяло. И именно за това създадах два безценни наръчника, които могат да ти помогнат да започнеш този процес стъпка по стъпка. Фастинг за жени, как да използваш паузите между храненията, за да намалиш възпалението, да активираш горенето на мазнините и да възстановиш енергията си. И захарен детокс, 9-дневен план, който ще ти помогне да изчистиш захарта, без да страдаш и да усетиш лекота още след първите дни. Двата наръчника работят прекрасно заедно. Единият изчиства причината, а другият активира възстановяването. Можеш да намериш линкове в биото и да започнеш още днес. И да обобщим. Замръзналото рамо не е просто локален проблем. То е послание от тялото, че вътре има нещо, което се нуждае от внимание. А когато се погрижим отвътре с правилно хранене, фастинг и осъзнатост, движението, енергията и свободата се връщат.